Здравейте хора, аз съм Симеон и сега ще снимаме на Hearthstone, мъчително ще фармим 20 голд. Така, сега си пускам камерата, не може Сашо да ме вижда, защото OBS достатъчно пише, че на такова щите. Снимаме ли? Ама, ти ли си в кадър, де? Само аз. Аз тебе те гледам така отстрани. Ако искаш, мога да те сложа в клипа, искаш ли? Не. Ама трябва сега да спирам този клип и да правя нов. Мързи, бе. Да ще фарма 20 А, your opponent left. Ма ти не играеш, бе. Играе. А не ми пиш, че си на линия. Или Hearthstone ми заби на мене. Не ми е заби. Пиш, че Кротоп е на линия, не ти. А, защото няма приятели, бе. What the fuck, защото нямам приятели. Аз съм те кикнал. Как съм те кикнал? Защо да те киквам? Локи, как се пишеше, бе? Я се прати. Къде? Защото съм те кикнал, бе. Защото ми беше пъгнал шопа и като трябва някой да пиша, а то още е така. Ма ти снимаш и в момента. Да, бе! 10 пъти! Ма ти снимаш ли в момента? Не! Казах, че ще си снимам. Трябва да изфарма 20 голд и ще го заснема, защото... Фарма 20 голд. Толкова е яко и хората с кеф. Ето как аз фармя. И напиши как се пише с хаштага и всичко. Или дай аз ще ти дам... моя. Какво викаш? Чакай. 2, 3... Чувствам се като индианец! Не мога ги нацеля бутоните, защото ми е тъмно с теб. Ето, добави ме в приятел. Смисъл, бате, кикнахте без да искам, не знам как, не ме обвинявай, не ме гледай! Това само някакво... А всички останали аутисти са тука. Всички аутисти, трактористи. Да те добавя? Да. Не знам как те кикнах, не ме питай, и аз не знам. И аз забрех да му слапна на то кръвта на Кокмастъра. Когмастър. Значи не знам каква игра играеш, ама... Когмастър. Hearthstone, бе, Саша, Hearthstone. Си ли я чувал? Точка баз? Ма добаш. Какво стана и аз не можах да разбера, че те кикнах. Нищо, тъмата си ми като първи от това, всъщност. Tom down for you, Бочка бас, ям колбас, бочка бас, ям колбас. Само да ми отбие. Много натоварвам компютъра. И с твоя компютър, С тостер нищо. с тостер от 2000. Бочка бас. Бате, ако я пусна песента, сигурно ще ме паднат за авторски права. Тя е авторска песен ли? Дали е? Да, принципно трябва да е авторска. Не бе, смисъл на известен някакъв шитняр ли е? Не, ама много хора я знаят. Бочка бас, ям колбас. Аудиторията, която ме гледаше, спря ме гледа заради тебе ме също. Бате, това чак само за гребче контрол моря. И ти ли бе? Да. Не бе. Кой ще така ми вика, ще избягат хората? Ще избягаш. Като те видят Вика, сега ще затвори беги. Ми...
Не ни се подигравай, кой си някой ден ще стане велик стример, аз велик ютубър. Бате, виж го! Повръща от Тармо. Лошо ми. I am ready! Аутизъм. I am eternal. Манганис ли чух? Манганис. Знаеш какво? Чичка бас. Пате, това ще е най-дългото и мъчително фарма на 20 голд галактика. Казвам ви. Guys, okay guys, I am a green Loki. То петък, знаеш какво е то петък? Това дето идва. Да. Не ме стига с какво. Сериозно не знаеш. Не. Тест по тошито. Ватман бе, Ватман върси Супермен. О, то петък ли е? Ама аз нямам пари. Ма то петък ли е? Ама аз нямам пари. Ама Да, то петък, ама аз нямам пари. То петък е, ама ти нямаш пари. Обаче е този, но ти пак нямаш. Ама аз пак нямам пари. Ама този петък, това е важното. Опит нямаш пари. И как ще ме вкараш нелегално в чантата си или в престилката? Пара ти си не си чек такъв. Много съм нисичък, няма що. Но не ми иска си щита, мешка чест. Чичка бас, гол басьор, чичка бас. И така, 3. И математиката ни куца. Fucking bullshit! И ако се Боч... чудите, аз защо... си гледам Бочомения, бе. И ако се чуди някой защо... Не съм гледал Кетч днеска, бе. О, Сашо, аз не мога да си изкажа. И ако се чуете защо използвах Flame Strike за едно тъпо чудовище, и аз нямам представа. Мал си забавен като сте има. Много съм забавен. Кръци 3 ми викат. Мале, това как е експлозив трап? Аре да изтегля А, не. шибания магиосник. Не е така. Да почва. Гусара. Майче се оригнах. Громаш Хелскрим! Ще громаш Хелскрим. Громадиен скрим! Ма ти го има златен! Вярвам, че аз го имам златен. Ама аз го полиморфнах! You looking at me! Става то Warrior, ще почне с легендарките и ще ми е бе Мане, Том, нещо, защо не игра с това? Welcome to the Grand Tournament Champion! Мале, то тук ме... О, то от всякъде ме тушира, ме. Да, и аз съм така. То ме тушира. О, не, то ме тушира. Бате, сега как ще се справям с легендарките? Оле, леко, са! Ясера, спел демидж плюс 1000. То ме унищожи. Абе, осъзнаш ли? Я да видя, колко време снимам са? Каква игра, колко време? То не пише май. Абе, днеска деня на земята трябва да гасиш лампата. Гът съм лампата, то спък. Ти нещо на много забравен ми се правиш. Не забавен, а забравен. Много ли си забравен, а? Много съм забравен. Нещо много забравен ми се правиш, Сашо. Бате, пия му по една повече демидж. Това някаква промоция ли? Да. Ти нещо на много забравен ми се правиш. Бате, що не те... Трябваше да сложа на Windows, такой да гледат всички някакъв локи в Skype, е така си извегнал. Бро! Майка ти Warriorска. Искам да оцелея Спайдър танк. Виждате ли, какво се нарича? Ерик Бишов! Не. Виси коментара под... Хайде, Гере! Ялотрон. Той бил Рик Мартел, аз му викам Рики Мандел. Рики Мандел. Бате на то Warrior, айде да му свършва дека, а на мен къде ми е мейджа? Бате, аз се хващам за главата. Доктор Бочка. Бум.
Ето да го правя този доктор, не бе, куче ушото. Стига с това куче, му се не. Му серва куче ушото. Не. Ебам, А, не писал, бе. Това си е моят клип, може да си писам, тебе куче. Виж го бе, виж тук бе, думбот бе, сега ще ми... Пип, пип, на пип, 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 пип. Моля те, не по мене, не по мене. Да, не по мене, не по мене. О, ес! Така да... Execute. Майка. Знаеш какво е? Бас якото е. Защо? Знаеш ли какво? Трошът ме отбой, да, с якото. Само да месец. Кетч мания, човек. Мале ще размажа, няма Yes! хора. На 5 април няма хора, аз ти казвам. То? И се размажа от ядене и няма спа цяла нощ. Ти, какво като се разнаеш от тя? Шака ще качиш едно кило. Не бе, ще гледам кетч мания си им приятел. А пак също. А, не, какво направи това месец? Yes! Ту. To require my assistance. Ту. Какво беше това? А. А. Аха! Не само почнах. Опа, чакайте, че. Един флейм страйк и си оправи живота. От мен да знае. Аха! Сега имам два фаербол! А ти не мога да убиеш! Ама то Шредър ли имаше? Не, имаше Mounted Raptor и му падна Dust Devil. От всички деца по едно мана ще му се падне Dust Devil. И Сашо, лъкерство се нарича. И сега ще ми напише Не, 6. моля ти се, мейджа до целе! Мейджа! Дай Добре. Enter Shift. Окей, гайс. Имаме това. Абе, от Jessica Trueheart какъв пауър ти дава за Warlock? За Warlock теглиш карта и не ти бие демидж. Али. Да. Свалих му малко от арбора! Yes, кефете се, гайс. Окей, гайс, let's do this. Почка бас, go бас, почка бас. Това ще е най-тъпото видео на Хардстоун. Бочка бас, ям колбас, бочка бас. Да си ебе куче ушо. Я ми изпей пак. Кое? Бучка бас, колбас. Не бе за ушото. Не мога. Гледайте са. Комбо. Окей, гайс. Така, може ли ми да... Ние можем да смятаме! Алфекс! Можем да смятаме! I'm out of cards! Като имате предвид, че имам Лерой Дженкинс, Рено Джаксън. Верно, че имам Реното. Ще го оставя да остане на малко кръв и бам, едно Рено му удрям. Пате как не се сетих. Вчера бях на едно кръв. Игра с Рено Джаксън пръв. Е така. Аре ще го оставя, мога ми даде някаква яка част. I'm out of cards! Добре. I'm almost out of cards. Warrior е out of cards. Мат, ако го бия... Ух! Out of... Торисън! Ти кога се сети да дойдеш, моето момче? Кога се сети да дойдеш? I am the... Абе, значи ще те щупа от бой. Значи то Торисън... И такъв бой ще му тегла сега. Добре. Най-дългата игра на света. Сашо, от колко време говорим, защото аз още игра. Но ти няма по-червена. Не, още на тая съм с Лориера. И той се мъчи, и аз го мъча, и се мъчим и двамцата. Пате, от толкова карти... Всъщност... Това е добро, като си. Какво е това, бе? Аз затова те махах от приятели. Затова. Кой бе? Какво е това, бе? Не знам, бе, не знам никаква идея. Как ме махна от приятели, бе? Абе, тука си, бе, тука си. Не ти, бе. Никой не си говори с теб.
да си помня. Бат, айде да идва да му бия 1000, да си бия 1000 демидж. Искам да си бия 1000 демидж. Е така, 1000 демидж да си бия. Е така, да умира. Тъпия warrior. О, дай накрая, лапа копо. Ено фактан, аня чапатал, ачапал. О, кефа се, добре. Еса. Нямаме си друга работа, човек. И аз си нямам друга работа. Да видим, кой ще оцелее? Кой ще оцелее? Защото то, знаеш ли какво? Аз имам Рено, аз не знам за тебе. И... някакъв развален на дъбстеп. Значи, идеята е да остана на... Сега ще кажа. Оставам на... 10 кръв, пускам Реното, оцелявам още 2 хода и го бия. Пати, гледай сам, гледай. Та стратегия изрил, та стратегия. Ако ми отвори Hearthstone, Добре, вижте последната карта. Сашо, знаеш каква ми е последната карта в дека? Фу. Да тегля 2 карти. Това е последната, баш. Умираш от смях, смешно ли ти е? Смешно Не. ли ти е, Green Loki? Не ми е смешно. Не ми казвай име. Green Loki. Вече потърсете го в YouTube, голям пиче. Green Loki. О! Плъчка, трябва колко има животи? Умираш, ти си Smotan Warrior, аз съм як мейдж, умираш. Ай, това кой ход е, бе? Аз ще тегля 2 карти, за да го тролна. 2, 3, си набия 4. Боли ме това. Защото той си бие 8. Deathwing? Той игра Deathwing и избра смъртта. Точно така, пич, избирай смъртта, защото съм по-добър, а сега в нощта. Умирай сега, ти си бръкма! О, да! Сашо как гледа? Ама го бих, нали? Прави ли си рап батъл някога? Не. Аз си правих си им пред. И какво? Ти ли победи? Те така викат, ама не. Защото Сашо, ти си Green Loki и си много мармоки. И познавам стоки. И познавам стоки и купувам бардоти. Познаваш ли стоки? И познавам тоци. Освен стоци, знам и стоки. Който не търгува стоки. Явно, може след малко това да е за клипа, защото ми пис... Warrior, бе. Исках да изфарма 20 колчек се падне. Полуконтрол Warrior. Много бих Чак тебе. full control warrior. Еми, че имаше 3 легендарки, май. Ако изобщо някой гледа като хората клипа и реши, напишете колко легендарки има от това шоу. Greetings. Епа няма да ти кажа greetings. Йоло, умирай. Няма greetings за теб. Няма. Greetings ли искаш? Няма. Ето, вижте го бе. Буквутка, прист. Ушак. Ай, пор нещо си правя. Типа с тия количка. Добре, че не си в клипа. Хората ще бягат като там, те видят с тази количка. Ма също не се си направил пистите, бе. Писти бе, Сашо! Може ми от тебе, бе. Сашо! Това Сашо.
Добре, тъпото, че не пише колко минути е клипа. Хубав дроп ми всъщност ми такова. Аз защото гледам от това и... Чакай. Чакай. Добре, всъщност аз изтеглих легендарки. Let me change your mind. Не неща, моето момиче. Но си грозна. Махай се. Също. По-добре фейк. Той трябва да чисти, а не ние. Добре. Събираме. Колко мана да са? Значи, ето сега как се прави. Като професионалист си играем са. Тъм. Гледайте са. Играеме магиостическо вие. Влизам го в ръката. Имам 2 фаербола. Дракам го на полето. Имам още 2 фаербола. Математика 5-6. Само едва. И така. Том. И ще му набия 12 точно. Пучо. Мучачо банано. Не, без Hero Power. Малко се осрах тука. Но то па има една атака. Плюс 2, прави 3. Така че... И с колко се хилва? С 2. Файн. Няма смисъл. То ме призвава ли он с бананчетата? То ми е бамай. Фербол. Като се замислиш е добре, ама като се замислиш па изобщо не е добре. Карта. Раз. Система на рандом Legendary линия. Оф. Верно, че той ми взема геосника. А тази карта за прист ли е всъщност? Вау, това е... Вау! Това тъпия пират. Сашо, знаеш какво призоваха срещу мене? Да. Каптен Грам с коня, дето го мраза. Скин, дето ми се падна на мене. Дето ще го дизенчантвам. А ти защо то пират ме преследва? То пират е навсякъде! Виж го! Виж му мраза то смивка! Не на тебе, на пирата, бе!
Бате, то пирата... Не! Цъкна хентър без да искам! Той е Сашо, той е Сашо. Косит! Цъкна... По-добре, че игра на Тавен Бро, защото ако играх на ранки, ще да те намеря къде живееш на гара или пели. Опа! То клип го трим. Да. Не ще да казах къде живееш. Какво? Мисля, че станеш мега гига известен, като някой не те хареса, иска да те убие, а? Какво? Няма да стана известен! We're from Macedonia, guys. I'm for Macedonia, guys. We're true Macedonians. I am a green Loki. Welcome to the guys. Типа как се пишеш в YouTube? Аз ли? Playtime, бе. Ти се абонирал, бе, оптис. Пише се Flame Time. Playtime. Това ти името. Да. Оригиналното име имаш. Оригиналното име ми е Симеон Стоянов в YouTube. Това е за качванията. И аз естествено съм си абонирал за себе си. Тум. Тоест имам 9 абоната, а не 10. От един от мен. Powering up, Cosio online, а така? Защо? Powering up, Cosio online. Защо? Ух ли си, бе? Кой си? Виж го. Аутиз. Вижте го е така фейс. Фейс, какво е това някакво гръбче всъщност? Ти сега си купуваш ли Black Rock-а? Имам 800 голд и си чуя какво правя. Ами, купи си целия Black Rock, в смисъл, събирай за целия Black Rock. Аз поне така правя, ти каквото искаш. Ще купа целият Black Rock, може да купа трети лер на това и да си правя мърлопите след. Аз по целия Black Rock, това дето го махат, бе, сеща се. Накс. Накс, Срама. Те като го махнат, какъв е смисъл? В смисъл, аз иска само Барон Рибан да е там. На смисъл, картите могат да се играят и картите са хубави. Последно, какво става с света, бе? Моля да си играят карти или не може? Могат! Че има два мода. Мод, който не може да си играе GVG и на Аксрама си мод, който може. Ама картите може да си играят. Да. Отис. Само няма да мога да играеш адвенчърите. Мисъл? Не, няма да можеш да купуваш пака и адвенчъра го махат. Обаче мога да играеш с картите, ако ги имаш. Да, ако ги имаш. Иначе ще е дискриминация, човек. Значи не било толкова тъпо. Аз ще мислиш, че бързам да събера пари. Аз съм бахти пичайки. Това изпяха ли? Капитан Грейски. Тъм. Бате, аз мисля да снимам този клип и да спра вече, защото бате стана 3 години, бате, то Hearthstone. My shield, понарга. Батман срещу Супермен. Този петък ела с мен. Бам, сега ще хвъсна сега. О, шит! Бутнах си колонката и зарчето ми падна. Сашо, по ирония, и аз намерих това зорче, което ми го купи. Сещаш ли се 20 странното? Верно ли си това? Да, бе, ти ми го купи. Не си спомням кога. Тази година беше. Дай го бия. А? Дай го бия. Да бе, знам, че тази година има. Начало. Дай да го видя, бе. Как? Не тази година. Как да го види? Тъмън, това се предаде. Това ще е всичко за 3 годишния епизод на Hearthstone и сварвай. Викам, пусни си камерата и дай да го видя. Да бе, чакай да кажа че не интрото е за чао, тази бе. година. Чао. Чакай. Добре, това ще е всичко от мен. Харесайте, ако ви е харесало, абонирайте се, споделете с приятели. И чакайте с нетърпение следващия клип. Ако не чакате, не чакайте се. До скоро!